Здравейте, приятели! Добре дошли в новия епизод от поредицата на TNT Robotics подкастове. Вече това е епизод 4 или 5, не мога да броя. Както може да видите, крака и сакат. Пак съм на работа. Малко съм и мобилен, дет се вика. Отдаден съм на работата си, продължавам да идвам на стая си. Според мен заслужаваме на повишение. Заслужава. Даже голямо повишение. Да, вече е време да направим нова фирма. Кръщаваме НТТ. Това е другия CEO, така съм се разбрали с него. След като свършиш този стаж, си отваряме нова фирма. Днес заедно с мене Светлио от Технически университет Варна. Светлио. Да, първо Беро, благодаря, че ме покани. Радвам се да ти гостувам. Здравейте хора, казвам се Светлин Дечков и съм трети курс изкуствен интелект в Технически университет Варна. И вече сигурно близо 2 месеца съм тук на стаж в TNT Robotics. Преди да запишеш тук стаж след това, какво си правил през ежедневието си? В смисъл, как си го запълваш преди да имаш стаж? Първо трябва да кажа, че реално аз тук на стажа се занимавам главно с изкуствен интелект. Това съм записал и в самия сайт, когато избирах ML, AI и машинно обучение. Но преди това в училище аз съм завършил електроенергетика. И съответно електроенергетиката няма нищо общо с изкуствения интелект. И аз деца по принцип съм жичка-жия. Преди това в училище домашното ми беше направи инсталация с девиаторен ключ и накарай лампата да свети, иди с какво, иди що да правиш. Не да, примерно, обучи модел, анотирай някакви данни, такива неща. И изобщо даже с коренно различни неща са от това. Добре, как се реши така от се вика един работник на Енергопро, да станеш програмист на Microsoft. Аз да стана програмист на Microsoft, ама ако не, Енергопро, ако гледате това, търся си работа за лятото, ако ви трябва програмист или жичка-жия, аз съм човек. Телефонен номер нека О, да, ще оставим, даже тук и сега ще го изкара на телефонен номер, имейл. За дамите също. О, и за дамите може, ако някой ме харесва да гледа подкаста. Колко е красиво. Те. Я сега да кажеш, 3 думи се опиши, какъв готин пич си. Аз съм първо много готин, млад съм, на 21 съм. Млад съм! И много съм целеустремен и амбициозен човек, разбираш? Казахме 3 думи, да кажа 4. Мога и повече, ако трябва. Да си остане на 3 думи. Хубаво. Добре, Светлио, да малко по-сериозна темата питам. Ти си изкуствен интелект в Техническия университет. Сега може от някои от нашите зрители наистина да имат желание да запишат изкуствен интелект, обаче се чуят между СИТ и изкуствен интелект, тъй като те са двете най-популярни специалности. КСТ изобщо не го бърши, защото КСТ си е голям шут в газа. Има и много хора, които записват КСТ и се чудят между СИТ, КСТ. Лично моя вери, които в момента завършват 12 клас, се чудяха и се допитват до мен, викат: Светлио, сега какво ти е впечатлението от Техническия университет? И реално му питат какво представлява КСТ, какво представлява СИТ, какво представлява изкуствен интелект. Добре, я ти ми кажеш какво представлява изкуствен интелект, аз пък ще кажа какво представлява КСТ. Нямат нищо общо, човек, аз това знам, обаче да ти ще кажа за КСТ, но изкуствен интелект, примерно ти предполагам, че пак програмираш, обаче ти програмираш на езици от ниско ниво. Си подобни езици, занимаваш се повече, примерно с електроника. Да, докато при мен електрониката е само един семестър от цели 8 там. Което при мен няма електроника, при мен повечето е примерно методи за машинно обучение, въведение в машинното обучение. Всичко свързано с машинно обучение и изкуствен интелект. Имаме някои общи неща, които имаме. Примерно, не знам, ти имаш ли... Да, и двамата сме имали примерно електроника. Но, примерно, имаме компютърни архитектури, защото някой ти си излизаш инженер и трябва да знаеш, примерно, какво представлява компютъра. Някакви такива базови работи. Да, абсолютно. Такива неща са общи, обаче, има една граница, където разделя изкуствен интелект от КСТ и от СИТ. Това е. То принципно в КСТ, за хората, които искат да запишат КСТ, нека да кажем няколко думи за тях. Принципно специалността се води компютърни системи и технологии, т.е. вие няма само да учите софтуер, нищо, че софтуер постоянно ще имате, ще изучавате и за части на компютъра. Ние сме имали практика да разглобяваме компютъри, разглеждаме компонентите от доста по-близо и допълнително той спомена също за електрониката. Ние допълнително първи курс се свършва базовата електроника, след това започвате да анализирате компютърните части, като примерно видеокартата, какви диоди, миоди има, така нататък. Смисъл да се по-опознати с това. Общо това е КСТ допълнително се учи много математика общо. Значи първи курс имате базова математика, след това имате какво се водиш? Те са си пак висша математика, какво се води? Просто е първа и втора част. Дискретни структури,
После системен анализ, защото там е малко по... Аз не ставам под математика, тъй като при тях е само формули и числа. Няма някакво такова да почне да пишеш някакъв суров код. Предполагам, влизаш по-надълбоко как работи самата система, как работи самия Точно, компютър. да, Някой да имаш разбирането и утре случайно, ако решиш да си направиш твой процесор и да можеш да си направиш процесор. Абсолютно. Например, ние програмни системи, как може да се направите програми за вашите компютъри, някакви такива. Примерно, сега имам един колега, който разработва доста интересен проект, Jarvis му вика. И му вика, hey Jarvis, open this, open that, на някакво на английски и то му го отваря. Нали? Това също е доста интересен проект, който ние в момента имахме възможност да учим. Нищо, че аз мога да кажа, че пък според мен нивото на обучение в техническия университет не е от най-добрите, може би, тъй като... то също са... Къде друга иначе? В смисъл, в София пак много технически. Много е зле. Много е зле, учи се много повече математика без причина. После ти тази математика няма цял живот, няма да ставаш математик. Аз ставаш счетоводител. Сега нищо против Софийския и там техническия у София, но във Варна имаш море, най-малкото което е. Ще решиш утре, ще отидеш, ще си направиш един плаж, нали, много готини колеги имам, аз мога да твърдя. Утре ще се съберем, ще отидем, ще пимпониш, ще отидем на плажа, ще ни дойде някаква идея, може да ни дойде идея за стартъп, това е от бизнес настроената част. Е такива работи. Не знам, аз за касите поне мога да кажа, че когато навлизате, то не е само и за касите, каквато и специалност, която да има програмиране, винаги трябва да имате една основа. Защото сега тук преди малко, преди да започнем самия подкаст, ние дори коментирахме със Светлио за това, че много голяма част от хората се отказват още в първата година или още първия семестър от първи курс. Дори половин година са изкарали. Първо нека да си кажеш ти на твоите мнения за този проблем. Защо може би младите започват все по-често да се отказват от университета и да търсят работа или пък изобщо някой специално учител за китап? Ами аз ще дам пример с мене. Моят личен опит е когато завърших електроенергетика, аз още преди това съм бил по компютрите, по игри и по това и винаги сме влечало да седя на компютъра и да правя нещо на компютъра. Независимо какво ще е. Аз пробвах една камара неща, даже трейдинг пробвах. Обаче трейдинга не е за мен. Трейдинга май всеки е минал. То като нашумя и просто се случиха нещата, че всеки почна да търгува, дропшипинг и такива работи, курсове, нещо да е на компютъра. И викам, в първи момент, в който се докоснах до код, писал съм примерно скриптове за 5M съм писал. И за Roblox. Се е на един език, на Lua. И някакъв лесен е такъв. И правя нещо, създавам, творя и много се кефя на резултатите, които се получават. И в момента, в който завърших електроенергетика, се реших, че ще дойда в техническия и ще запиша нещо с програмиране. Независимо какво е. Но тогава стана този бум с AI. И аз в момента, в който видях колко интересна тема е това и че реално изкуственият интелект не е от вчера, е от много години преди това. Но обаче в момента е до такова ниво, до което обикновеният потребител може да го използва. Обикновеният потребител може да се възползва от това нещо и да го използва. И аз съм някакво... Това ще има нужда от това ще има нужда на пазара. И това е много добра инвестиция за моето време. 4 години да прекарам в техническия университет и да науча по аджаба и изкуствен интелект. Сега имам авери, които така и не записаха университет, но то е защото те или не разбраха какво точно искат да следват и да правят с живота си и решиха да работят и да изкарват пари, което е най-лесният начин. Ти отиваш и ставаш магазинер и на каса и продаваш някакви работи и изкарваш пари на заплата си. Но обаче сега, примерно след 4 години, аз съм сигурен, че ако стана успешен програмист, 100% ще ми се отплати това нещо, двойно повече или тройно. Добре, може ли да кажем, че и тук социалните мрежи имат някакъв дял от този проблем, тъй като социалните мрежи всичките дропшипъри, трейдери, каквото и да е, всеките уж милионерите, че се снимат в Дубай, отива си наема си една кола, вика, аз това го постигна без университет, университет е пълен скам, нататък университет нищо няма научите, някакви такива работи, което за мен е голяма глупост. В смисъл да знаеш, да ти преподават професори, които са си отделили една голяма част от живота за това нещо. Нищо, че може би са много гадни хора, нали? Може би наистина са гадни с може някои наистина просто искат да изтезават до край. Но в крайна сметка, в всяко тяхно действие, всяко тяхно представяне на някой техен проект, който те са разработвали, ти научаваш нещо. Тъй като ние сме имали професори, които са показвали наистина проекти, които са използвали, са продавали дори някой на пазара. В крайна сметка ти се учиш как се рекламира този проект. Нали, какъв
такъв екип хора трябва да се направи примерно такъв проект, че трябва UI, UX дизайнер, че трябва такъв и такъв. И това е хубаво. Обаче, не знам, социалните мрежи много така го представят. Нищо не научаваш, той е пълен буклук. Почвай сега, купи ми моя курс за 50 евро, аз ще науча да вадиш по 5000 лева на месец. То така ако ставаш, сега всички са милионери. Ами, плюсът е за тези, които продават курсовете. Ако ти имаш някакви знания и друг иска да се здоби с тези знания по начина, по който ти си ги разбрал и да му обясниш по начина, по който ти ги знаеш, идеално. Нали? Ти печелиш и човека отсреща и той печели. Но обаче масово повечето курсове са този курс струва 500 евро и на края на курса ще ти намери работа за милиони. Милиони, да, ставаш милионер, изведнъж е така, караш си богатите, всичко. Никой не може да ти обещае парични средства. Ще имаш някакви облаги от това нещо. Може да ти обещае, на края на курса ще знаеш какво е примерно рекурсия, ще знаеш какво е интерфейс, някакви такива работи, но не може да ти обещае, че примерно с тези неща ще можеш да изкараш 1 милион евро. Примерно. Така е, да. Другото е, примерно за дропшипинга. То беше тренд и... То успешен тренд беше. Беше много... които изкараха доста пари. Много успешен тренд за тези, които го хванаха от рано. И дори в момента дропшипинга е нещо като база. Ти ако почваш да продаваш в интернет, по-добре да почнеш да продаваш под формата на дропшипинг. Нали, освен ако нямаш някакъв твой, нали, много е хубаво да имаш твой бранд, нали, тук вече се отклоняваме много от темата, но беше за хората, които хванаха ранната вълна на дропшипинга, да си развият, парите, да си развият, да. Излагаха хората, че то не е, че са изкарали тези пари, те са ги изкарали. Но нали, предават услугите, защото нали, вика, да, изкарат такива пари, сега ще науча да изкараш ти пари. Да. Обаче тук вече има сайтове. Значи тогава нямаше и толкова тема не беше национално. Значи тогава имаше Wish.com, примерно в Америка беше национално, но тук ползваш Shein, Temu, Alibaba. Alibaba го има от много време. Trendyol, ама то така нашумя сега. Нашумя просто последните 2-3 години, като скъпяха и европейските... Да, но много хора дропшипваха от Alibaba. Мале, да... Имаше примерно магазин за тениски, чисто бели тениски. Ти трябва да можеш примерно да направиш някаква щампа на тях. И този китаец не го интересува, примерно, за какво ще го ползваш, защото ти продава бели тениски. Примерно има някой, които ти дават опция, ще направим къстъм щампа. И някой си поръчва нещо и ти отиваш и му пишеш, искам 500 броя от това нещо и ги доставя на някакъв склад първо в Европа, после този склад от Европа ти го носи тук в България и ти просто вече ги разпространява. Да, примерно може за 100% полиестер, цека 150% полиестер да ги сложиш на 20 евро, ама защото нали готина щампа, мампа, нали уж такива работи, вземай каквото е готина. Добре, сега доста поговорихме и за университета и т.н. Нека да продължим с разговора за университета. Примерно, да те питам аз, ти каза, нали, че си записал тази специалност изкуствен интелект, тъй като нали, си видял бума в изкуствен интелект. Според теб, дали голяма част от младите използват изкуствен интелект по начина, по който трябва да се използва? Масово не го ползват както трябва. Примерно сега ученици. Учениците, на тях им трябва да си напишат домашното. Окей, ползват ChatGPT, примерно. Обаче нещата, които пишат вътре в ChatGPT са пълна малумщина. Аз ги виждам. Това как, примерно не пишат това как работи или нали, точно да им обясни нали, самата материя, ами те направи ми това, направи ми онова и после ти дава някакъв аутпут. И този аутпут какво го правиш? В смисъл ти не знаеш дали е правилен аутпут, ти просто предаваш някакво домашно, което си казал на ChatGPT, направи ми го. Сега дали е правилно, дали не е правилно, как да разбереш? И затова масово хората не го ползват като хората. Трябва да се интересуват какви промптове да пишат. Дълги, къси, то много зависи от дължината на един промпт. Много зависи, да, за какъв таск ти е. Примерно програмист, който пише по едно изречение промпт, примерно на тези код асистенти, примерно кодекс, на ChatGPT кодекса. Ако напишеш едно изречение, направи ми апликация за фитнес апликация. То ще изкара някаква пълен баламач. Ще изкара нещо скълъпено, отляво, отдясно, няма да изкараш хубаво. То сега масово почне сега кодекс да гледам аз. Има от CTG-те, почнаха да ги пращат им там домашното, там каквото им е написано на PDF документа. Бате, изкарвам нещо, деца вика половината бутон нищо не работи, той е максимално ограничени функции. Деца вика ти като направиш акаунт профил, дай обясним така. Примерно, ти трябва да се сетиш да си кажеш, добре, защо има акаунт секция, трябва да добавим една, нали, дори да не го пише в твоите условия.
Това е напълно нормално, кажеш, да не може да се апълдва снимка, да може да сменя името, да може той да се направи, да може да стане на този аккаунт, той като се логне, какво ще прави? Не може да излезе. Ще седиш на един бутон. Добре, какви ти бяха първите впечатления? Първи, да върни малко, 2 години назад. Първи курс, първи семестър. Като влезе специалността, колеги, професор, всичко. Всички колеги бяха широко отворени, готови за познанства, бяха много готини хора, даже излизахме, пихме заедно. После някои се отказаха, нали ти казвам, решиха, че това не е за тях. Имахме математика, те не я харесвам тази математика. Не харесвам математика. Щом компютъра направим да го смята това, за какво трябва да го смятам на хартия и да пиша код на хартия. Имахме примерно базово програмиране, което на кой беше? Беше на C++. То на всички почваме C++, принципно. Да. Или на C, или на C++ започваш. Там научихме някакви базови работи, наистина. Това е по-нормално. И си играеш тези неща, примерно аз лично съм ги правил преди това в училище. Преди да завърша, правим програма в конзолата, където да ти изкарва примерно различните таймзонове на различните държави. Примерно. И той го правихме примерно в университета на C++. И си заиграеш с конзолата, като избереш опция 1, нали, самия switch case, как работи, нали, такива работи. Добре, според теб в университета в момента достатъчно ли е самото практическо обучение, тъй като дори с тебе пак, когато бяхме навънка, го коментирахме това, че стажанти, хора, които завършват и си търсят работа в всякакви специалности, всъщност работодателите осъзнават, че тези хора не са работили примерно с какви ли не машини, с какви ли не програми и така нататък. Това липса на практическо обучение в техническия университет, примерно да кажем, осигуряване на тези програми или лично тяхна небрежност? Добре, аз първо да те питам, ти имаш ли някакъв такъв опит или някакви такива случаи, които да знаеш? Аз знам, малко говорихме. Не искаш да обадиш на хората, защото нали ми става много смешно как ония случай, където отиват на работа при баща ти, там уж машини. Баща ми беше ни разказал, че са дошли двама програмисти или какви бяха, не знам, машини инженери или какво беше. Машини инженери. И нали, идват при тях и те не знаят смисъл, да се вика, базовите работи всъщност не ги знаят, които би трябвало да ги знаят в технически университет, защото ние имаме в машиностроителния факултет машини, машиностроителния. Да, и тук машинния факултет имаме някакви машини, защото нали, машина инженер всъщност има в технически. Да, и там е разковничето. Имат и машини в техническия университет, значи има и кой да те обучава на тези машини. Те няма ги сложат там да седят просто за паметник. Съответно, какво е? Лично до човек. Според мен е лично до човек. Аз за това те питам това подкаст. Ако аз бях на твое място, ще я разбирам. Аре следващия подкаст, аз ще задавам въпросите, че... Новия бъдеш. Да. Добре, доста се поговорихме сега на тия въпроси. Аз ще поскипна малко, да питам по няколко от другите теми. Примерно за олимпиади, награди и състезания. Аз знам, че си участвал в състезание. По какво беше това? При Нели доцент? Не, състезателно програмиране. Да. Там какво ти бяха впечатления? Не ми хареса. В смисъл събират и казват, решавайте този код, трябва и после като го компайлниш, проверяваш за колко време се компайлва. Цялата идея е да се компайла за по-малко време. И аз в първи момент, в който ми се отдаде възможност да се тръгна оттам, се тръгнах. Аз не съм по състезателно, аз искам да създавам нещо. Не съм по това. Но съм бил примерно по разни програми, Erasmus. Те са вече по-такива социално ориентирани. Те там да можеш да се сприятелиш с различни хора от различни държави, да видиш какво е. Нали. Бях последно в Ирландия. Това е много благодарен. Наистина. Малко е така мрачно, но и дъждовно. Винланд сага. Но пък стига да имаш, как бяха те ветробрани, или там какво бяха. Да, точно. Дента мокри дъжда е перфектно и да имаш някакви такива по-трел обувки, да мога да ходиш навсякъде. И там ходих в Корк, имахме такива програми, там даже имах програма по изкуствен интелект, където една женичка реално не обучаваше. Тя разработваше такава апликация от часовника, специално изработен часовник с сензори за нея. Да. Някаква фирма се свърза. И тя взема данните от този часовник и примерно прави цялостен анализ на тялото. И ти дава примерно някакво дали се храниш здравословно, какво правиш, що правиш, някакви такива неща. И това тогава беше за мен супер адванст. И сега вече съм трети курс. И някак си вече погледаме на тези неща е, това не е чак толкова трудно. Реално тя го е направила, защото ги разбира нещата и аз сега като ги разбирам, аз мога да ги направя.
като казвате тези проекти. Скоро в Гранд Мол отвориха точно за такива подяжи продавци с изкуствен интелект и ходихме да говорим там с едната колежка, която работеше и я питах, нали, какво прави една химикалка имаш. Вика, тая химикалка, вика, ако имате едно отделно приложение, тя се води, за да мога да пишеш на таблети с нея. Да. Пускаш го, има на бутонче, цъка го бате, почва да слуша лектора какво говори. И на телефона му изпраща съкратено резюме, което той после си пише на таблета. Да, виждал съм ги тя. Това са, да. В смисъл, деца вика ти, сега този един можеш още по-адванс, примерно, да се свържиш с таблетите, да почне ти пише тия работи, примерно, вместо ти да трябва да си копипействаш, нали? Което ще е още по-добре, това е примерно страхотна идея. Но, нали, това е много интересно ми стана, тут допълнително слушалки и някакви такива работи, какви ли не, с сензори, смарт часовници, викам си толкова, бате то. Малко може би сега аз тук съм и малко против изкуствените, защото на всичко, което сега почва Airfryer с изкуствен интелект, той с изкуствен интелект. Един голям AI, закръглен, с звездички, украсен. Бате... 500 евро нагоре. 500 евро отгоре, да. Абе, Airfryer с AI за какво ми е? Какво ще го правя? Какво ще види? Да. Трябва да пусна камерата, да му кажа, това е стек, бате, и си го купих от Дидо. Я да го пусна на градусите и всичко. Да, само да цъкаш окей. Много и прекалено много по-шка е така навсякъде. Мене ма дразни, виждал ли си ги навсякъде слагат, примерно, бисквитки с допълнително протеин. 20 и колко грама протеин. Същата работа и се продава отгоре още 20 евро отгоре, примерно за една кутия бисквити. Същата работа и то протеин за какъв, няма да се изразявам така, но то протеин не е качествен протеин. Друго си е да си набавиш протеина от меса, даже и креатина оттам, нали, хубаво, нали, обаче креатина много трудно се добавя от тези неща, зато е хубаво на добавка приемливо. Сега за креатина също тук имаме един фитнес, ще трябва и да го викнем на един подкаст. Ще го викнем. Това, ама тотално креатина е много важно, защото вреди много пък на бели дължове при много висока употреба на креатин. Което всичко друго като цяло. Зато и са казали, примерно един месец го взимаш, една седмица почуваш. Да. Но тогава в тази една седмица, примерно, че ще ти спаднат малко мускулите, макар че ти нямаш мускули, ти имаш просто вода в мускулите за хидратация. Така. Добре, Светлю. Сега да поговорим малко защото ти още в началото на подкаста беше казал, че се занимава с проекти. Сега знам, че се занимаваш с една смарт каса, която е много хубава идея. Да. Преди да представиш, да питам няколко въпроса за нея, как се роди тази идея за тази смарт каса? Ами, за хората, които даже ще записват тук стаж, трябва да знаят, че петък в 5 има такава традиция да се представят проекти. Като представянето на проекти реално представлява, разработваш нещо и могат да влязат някакви външни хора и да те питат някакви... Стига, не са хили човек. Брат, той е пич, откъде да иде. Значи ние сме залепили бележка. Нищо хора, между другото сега няма го късам това видеото отдолу. Да, няма смисъл. Няма смисъл, значи... Аз си помня мисълта, човек. Че и задъхам дойде. Трябваше да го сложим на стола да го видят хора. Не се трябваше някой да го снима, ако има една камера, тук ще искаме камерата. Продължаваме. И самото представяне представлява, му влязат външни хора и да те питат, примерно, въпроси, ако им е интересен проекта. Ако им се стори интересен проект. Ще те питат, примерно, това как го разработи, това може да се интегрира в нашия бизнес и такива неща. И ако... Понеже се завършва, първо трябва да кажа, се завършва един супер стартър кит на Raspberry Pi, за да може всеки, който дойде да има някаква обща представа от електроника. След това асайнват, записват към някой общ проект, за да може да добиете и опита за team workflow, да видите какъв е. И вече се сработвате, примерно намирате си някакви хора, с които ще разработвате общия проект. И примерно моят общ проект казаха, че ще е смарт каса, защото това е била някаква стара идея, но сега вече нали, искат да я подновят с изкуствен интелект, нали, да е малко по-актуална. И на сайднаха бяхме колко? 3-4 човека, единият човек се отписа, нямаше възможност. И тези 3 човека си го разработихме, мога да кажа, много добре самия проект. Събирахме се на бялата дъска, обсъждахме някакви идеи, разменяхме идеи по-скоро и преценявахме, кои идеи са най-добре. Добре, какъв проблем решава тази смарт каса на малките и големите бизнеси? Ами, примерно, сега за нашия склад мога да кажа,
всеки минава и си взема каквото си иска и после, ако на тебе ти потрябва, ти Някой трябва го да върне. търсиш човека, от човек на човек да разбираш кой какво е взел от склада. Еми да, ама много трудно стават тези нещата. И тук идва момента смарткаста. Той е рънвъса на такова Raspberry. 8 гигабайта е това RAM. И само се оставя на плота. Има си... Между другото, Вижда ли са много добре? не, то не е само за това, не е за този робот, Ти. който е преносим и това също работи. Той си е точно... Това Raspberry ни дава самата мобилност. И ни дава възможността това да го оставим на бар плота от атака, който е до склада. И в момента, в който някой вземе нещо от склада, минава през този скенер с камерката и тук. И си го взема. И изкуственият интелект казва, да, това е примерно мултицет. Ето го мултицет. И това като е мултицет, като го вкара един път от базата данни, после само отиваш и го изкарваш от базата данни и се знае. Там са вече са води. Кой го е изкарал, що го е изкарал, кога го е изкарал, за колко време го е изкарал. И такива неща се водят в базата данни. Ще покажа Добре, после. какви технологии се използва за този проект? В смисъл, какъв програмен език е написан, допълнително какви трябва? Си за една така, че Аз пиша главно на Python, на Python. най-ми е удобно. Да, това е Може и на всичко, какво ти е на душа. какво ти е на душа. Като модел за изкуствен интелект съм използвал трансферно обучение на YOLO модел, което ми позволява да отчитам като обекти, примерно това дали ще е мултицет, това дали ще е Raspberry, това дали ще е количка с гуми, всякакви камери, чаша, всичко може да направиш. Иначе за базата данни, аз после ще ти покажа целият проект, съм използвал SQLite, който е перфектен за тук вътрешна разработка. Ако... В принцип, вече там ще говорим за SQ, за какво беше В това? университета говорили сте? За база данни? Да. Ние Имали сме, да. също Релационни, сме нерелационни, всякакви Нерелационни. такива сме имали. Вече ако се пуска извън development, ако се направи някакъв билд, е хубаво да се направи на Postgre, където там вече базата данни може да праща от няколко, да ги формулира, да стане много хубав модел. Между другото, само така прекъсна преди малко ти каза SQLite, че си ползвал. За хората, които не знаят, има SQL, SQLite и SQLDB или какво са върши. DB то е най-basic, Да. което е, Lite е... Реално мога да четеш просто от текстови файла, да запишеш в текстови файла. да обясня Това е набързо. най-бейсик. Трите версии, нали? SQL е момента е, в смисъл SQL си е наистина SQL, за което може да се ползва, дори големи компании се ползват за база данни. SQLite е за системи, които да не отварят толкова много Да, системата, за там не хубава можеш разработка. да качаш големи база данни. SQL DB Lite и какво са върши, той е най-бейсик, максимално малко по мегабайт и не мога да направиш примерно някаква база данни от 50 000 неща. Ползвам само това, което ще ми свърши най-добра работа. И реално ми свърши много добра работа. Да, мога да ти покажа, искаш? Сега точно това ще ти кажа. Идеално. Да един проект да видим, нека първоначално подръпнем тия работи, да ни потърчат. Така, добри приятели, които до сега са гледали подкаста, в момента някъде тук горе по екраните ще видите екрана на самия MacBook и как самото нещо функционира. Свети, нека да почне да обясня. Да, ето тук може да видите как си хостваме самата веб страница. На локално си я правим. И тук вече в момента е main скрипта, който сега ще го пуснем. Той си е за реално логиката зад смарткаста. И сега само да тръгне камерата. Ето в момента може да видите снима. Малко е FPS, но не е проблем. Да, примерно Raspberry. И в момента, първо ще отворя WebAdmin. Може да си влизате и с Google, което е голям плюс. Google, който послушаме Mozilla и Google са в момента най-популярните принципно, които са ползват голяма част от потребители. От Google акаунта може да си влязат. Стига. Да. Използвам тяхното API, което реално връща хеширани стойности и си ги проверявам и всичко си енкриптът, освен имейлите им. То, ако не ги продаваш на Китай, не е проблем. Това е с един куршум, два заека. И сега, примерно, може да видим Raspberry в момента е вънка от склада. В момента, в който го сложим тук и сега ще го сканира, по някой път заради светлината малко бавно става. Чакайте, че малко е друга обстановката и така ще спра светлината да видим. Добре, знаеш какво, брат? Може би да не е заради листчето нещо. Може и да е от това. Тя пробвай с другото. Ти малко се го... Става такива работа, нормално е. Това е софтуер, бате. Това е софтуер. Ще го и такова, ме. Това ли?
Оп, да. Чай сега. Защото QR код имаше ли това нещо? Има, да. Ма явно малко огънат, виж, Yeah. тук отстрани става леш. Да. Той се е изстрела, да. Давай, ти са го давали на малките и ти са го ползвали това нещо. Давайте си. Добре. Ето, примерно ще пробваме с мултицет. В момента, в който го сложим да се опитаме да го вкараме в склада, то ще ни каже, че вече е вътре. И ние сами може да видим, че самия мултицет е вътре. В момента, в който искаме да го изкараме от склада. Тогава става по-интересно. Да, ето изкарана. И сега в момента, в който дойдем в WebAdmin, нали, ще рефрешнем и ето пише, че е махнато. И имаме таб, примерно, да следим мувмента на даден предмет. И ето тук гледаме последните предмети, които сме ползвали. Мултицет, последно сме го махнали, преди това някой друг ден сме добавили, махнали Raspberry Pi и такива. Може да проследим по UID. Значи всеки един предмет има уникален идентификатор, който се носи под формата на Data Matrix код. То Data Matrix код носи информация, нали, както казах, UID, носи класа, защото първо, когато изкуствен интелект, моделът е обучен на формата на изкуствен интелект, разбира, че това е мултицет, в следващия момент има отделен скенер, който чете Data Matrix кодовете и потвърждава това мултицет ли е, не е ли мултицет и какъв уникален идентификатор има. И по този начин се избегва манипулацията. Сега виж, това е друг проблем. Ти само забеляза, че при новата употреба и при неправилната употреба кодовете за автентиране се изтриват и по някакъв начин, както тук е станало с това да се огъват. В бъдеще може да се измисли нещо по-добро това? По някакъв начин. Моята първоначална идея беше първо 2D баркод. Да. Носи много малко информация, но може много по-лесно да се гравира, примерно, на самия предмет. Да, така е. Ти направо го гравираш с, примерно, някой лазерна машина и стига да има някакъв контраст. Тогава става проблема, примерно, на черното, че го гравираш, с какво ще го гравираш? После трябва да го цветиш с бяло, примерно. И като го цветиш с бяло, то ще се гравира тук. Може да се размаже, може нещо такова. Най-добрият вариант ми се стори в момента за Data Matrix код, който е този. Той носи много повече информация и много по-лесно се чете от машините. Той е реално industrial grade се води като ниво на кодове. Защото пресно много добре знаем добре познатия QR код, обикновен QR код. Има разлика между двата. Има, да. Да посочим. Това не е QR код. Това е Data Matrix код. Да. Много по-лесно се чете от машините. И носи много информация, много бързо се чете. Единствено в момента тук може да видите, аз съм ги принтирал, съм ги залепил и по някой път като се намачкат, наистина няма, неизбежно е. И не ги отчитат хората, но за сега върши работа. Добре, примерно човек, който иска да се занимава с изкуствен интелект или да прави проекти като теб, по този сорт, нали? Какъв свет би му дал, ако иска, в момента ще стартира да направи такова нещо, или примерно има някаква базова основа на C++ или някакъв такъв сорт език, иска да направи нещо такова. Какъв съвет би му дал? Кой изкуствен интелект имате най-добър за тази работа и така нататък? Ами аз в момента ползвам поне за веб страници и така нататък, може да се каже, че съм една идея vibe coder, но аз смея да твърдя, че не съм точно vibe coder, защото знам какво прави самия код. Аз мога всеки момент да ревю на кода и да направя промени по кода. Това го прави пред мен. Ползвам Codex. Codex ползвам, защото в момента 5.5 версията на ChatGPT с Codex е уникална. И в момента даже продължавам с скрин рекординга, ще отворя Codex, примерно, да покажа. Между това повтарям, някъде горе тук от ляво или дясно ще видите екрана на MacBook-а. Сега за хората, които му казват, аз съм виждал този проект няколко пъти ми е показван, дори на един от другите му проекти съм регистриран, така че данните ми вече може и него да покажем после. Между другото, ако искаш, не е проблем. Може само така отгоре да го покажем, защото много не ми се иска да го споделям публично. Данните вече са подани в Китай и нямам друг избор, освен да кажа добре. Сега на скрин рекординга би трябвало да виждате какъв usage имам. И че съм на 52% ми остава от weekly usage, 5 часовия съм на 100%, защото не съм го ползвал в рамките на 5 часа. Но ето тук има на 5.5 има ниво на интелигентност. И нивото на интелигентност е много важно, защото когато е на екстра хай, което е най-високото ниво на интелигентност, той почва, праща няколко решения на дадена задача. И после той си ги ревюва. Примерно казва, това решение е добро, това не е добро, това е
по него може да се работи. И те няколко пъти го прави. Той би трябвало да се вижда, когато му дадеш някакъв промпт, той пише thinking. Това мислене е точно това. Кой от тези примерно 10, 20, 30 решения ще работи най-добре? Да, между другото да кажа и за хората, които не са занимавали с кодекс и с такъв, тъй като ако си купите премиум версията на ChatGPT, нямате достъп до кодекс. За да имате достъп до кодекс, се заплащат допълнително, то мисля, че се взема бизнес план. Аз бизнес план ползвам. Да, т.е. имате към достъп до платформата на OpenAI. Всеки кодекс, всеки човек, който си е купил кодекс абонамент, т.е. бизнес subscription, има едни определени токени, които токени мине всяка седмица, заключва се, т.е. не мога да ползвате, като става като фри версията на ChatGPT. Затова, примерно, той, както каза, той няма възможност да използва много ChatGPT, тъй като при екстра хай мисленето яде голяма част от токените му. Тоест, примерно 5-10% може да яде за един ансър. Тоест, тук е много важно. Това е голямата граница, която аз много често споменавам и хората, които не могат да използват изкуствен интелект, нали, които смятат, че могат, но не могат всъщност, е, че много е важно какъв е промпт. Значи, един от най-добрите начини да си изкарате един промпт, сега малко ще прекъсна и за проектите, е да използвате тук изкуствен интелект. Има видове изкуствен като Gemini или Claude. Обяснете с 2-3 изречения, мога да обясните какъв е вашия план и да му кажеш, че изкарам един примерен промпт, един хубав промпт, не примерен, хубав промпт да ме изкараш за някоя версия на ChatGPT. Това е най-лесно, което ме направите, ако са програмисти, това за хората, които чак сега ще се занимават с такива по-сериозни проекти и искат да се използват изкуствен интелект. Това е най-лесното, което му направите, ако сами не може да се измъдарите самия промпт. Абсолютно, даже аз по някой път така си правя промптовете. И от тогава, в първия път, в който дадох на друг изкуствен интелект да ми даде реално оптимизация на промпта, който аз съм написал, той ми дава, примерно, първо пояснява самия кодекс, реално каква роля трябва да играе. Примерно да играе ролята на senior developer. И той реално прави такива настройки, че реално самото поведение да е като senior developer. Или Internet of Things, когато ще, примерно, ще оптимизира някакви работи или всякакви такива. Да, тъй като това, както отново казваме, промптът е много важен. Добре, искам да питам един от последните въпроси, вече към края на подкаста ни. Как виждаш този проект в бъдеще? Какво мислиш да направиш с този проект? Какво още мислиш да направиш по този проект? Първо, по проекта, къде отиде Raspberry-то? Първо Raspberry-то, 8 гигабайта RAM. Малко е. И съответно има методи, не съм ги измислил аз, хора много по-умни от мен са ги измислили преди мене, методи за оптимизация. Тези методи за оптимизация примерно има модули на самото Raspberry, които се слагат примерно AI камерата. Ти си виждал? Или има AI Head. AI Head носи един чип отгоре, който е предназначен специално за колко са те 20, някакви там милиарди операции да извършва този чип. И съответно, когато модела за изкуствен интелект го конвъртна към формата, с който работи този чип, AI Head, става Raspberry-то направо лети, разбираш? Направо става неповторимо. Единствено в момента трябва да го намеря този Head, къде се намира в склада. Сега другото, което е да кажем за тия Raspberry-та, това всъщност е Raspberry операционна система под Linux, така да кажем. Да, Debian там какво беше. Да, точно. Тоест, не е изобщо Windows, няма нищо общо с Windows, нищо, че Windows е пак операционна система. Raspberry позволява да може да правите всякакви видове проекти по електроника, допълнителни роботика. Тук дори имаме колеги, които в бъдеще, когато започнем да представят техните проекти, които още не са дошли на подкаста ни, ще представят робот, ръка и всякакви други проекти, които са направени точно с помощта на Raspberry Pi. И за последно те питаме, Светло, и да свършим този подкаст. Кой те вдъхновява? Вдъхновява, това какво мога да бъда в бъдеще. Виж, аз всеки ден като стана искам да съм по-добра версия на себе си. И знам, че някой ден това, което уча 4 години, това, което се трудя и сътворявам всеки един Божи ден, знам, че накрая някой ден ще се обърне срещу мен и ще ми се отблагодари. Разбираш? Ще си положил някакви усилия. Вложил съм една камара усилия за тези работи. Поне аз не мисля. Сега за някои хора той може и да е нищо. Но за мен това е много. Много време, много труд, много усилия. Дойде чай сега първо преди да свършим подкаста. Имаш някакви въпроси към мен?
И кога ще участваш? За какво? На този стол, на този стол. На този стол. Кога Значи, ще на ти този задавам стол- неудобни въпроси аз на теб? На този стол ще стане скоро време, приятелю, тъй като той аз имам мои проекти, по които работя, допълнително, които бих искал да прижела и надали ще е интересно аз да си тук да почна да говоря само на себе си, от тук ставам тям, там ставам тук сега. Да, може някакво раздвоение. Раздвоение, някакво такова. да, на ролите. Аз мога да кажа нещо. Да следят Instagram страницата, да следят YouTube страницата и да задължително да гледат подкаста. В Instagram се качват всеки петък проектите. Има една камара интересни проекти. На мене са ми страшно интересни и всеки петък отивам и ги гледам. Допълнително, фирмите, които биха се заинтересували да работят с тези младежи, включвам тук себе си, тъй като аз съм младеж, който стажува, бихте искали да поръчате какъвто и да е проект или искате допълнителна информация за точно неговия проект, тъй като SmartCast, казахме преди малко, помага на малки и големи бизнеси. Може да се свържете по Instagram страницата на TNT Robotics, допълнително по вебсайта на TNT Robotics, там са подадени всичките имейли, телефонни номера, които са нужни. Така че ако искате да се занимавате с някои от тези младежи, да наемете тези младежи, допълнително аз, както казах, това се включвам аз. Може и тебе да наемат. Може и иска да имаме мен да имат някой Точно подкастър така. да им стане, не знаеш. Това. Да им Може да се свържат с тях чрез Instagram страницата. Много благодарим и на Светлио, тъй като все пак това са много големи усилия да дойде тук 40 минути да ни говори и на тъпите въпроси. И аз си благодаря, човек, наистина. И допълнително искам да благодаря и на господин Видин, който ни осигури точно тези микрофони, High Quality, Роде се водят, за това, че ни позволи да ползваме тези скъпи микрофони, тъй като аз ако съм не бих. Защото е нещо като бързочете да дойде така, има ли игри на компютър? Никога няма да му да играе на компютъра. Никога няма да за което отново благодарим, че не даде тази възможност. Не забравяйте да прасните лайк бутона и да напишете коментарите. Допълнително пак казвам, всеки подкаст го казвам. Ако имате желание да присъствате на някой от нашите подкастове и сте верифициран, примерно да кажем не сте, ако не сте стажант, няма да дойдете тук принципно, но ако сте професор, ако сте някой работодател, който би искал да покаже, би искал да се включи, би искал да се заинтересува от TNT Robotics, може да напишете долу в коментарите, допълнително напишете какви въпроси искате да видите и какви хора може би ще искате да поканите. Примерно може да кажете, искаме да поканите професори, малко искаме да учат в технически университет, малко по-подробно. Да, нашия шеф даже скоро ще е на този стол, където седят аз и ще говори доста интересни работи, свързани с бизнеса също. Също да. Довиждане. Довиждане, хора.